Случвало ли ви се да сте били 3 часа на крак на парти и най-накрая да намерите къде да седнете? Да, така се чувствахме и ние на рождения ден на Радостна или така нареченото Red Shine Party. Тази година дрес-кодът беше червено и освен ежегодното събитие, което среща инфлуенсъри и различни брандове, празнувахме и рождения ден на Радостна Христова. Тя е основател на една много голяма маркетинг агенция, която е връзката между различни инфлуенсъри и брандове. Достъпът до събитието беше свободен с предварителна резервация, аз получих покана от приятелка. За първи път присъствах на нейно събитие и останах с много добро впечатление. Защо? Защото това беше страхотен нетворкинг за всеки контент креатор, UGC, инфлуенсър или собственик на бранд. На събитието Радостна беше измислила интересни игри с запознанства между различни хора и разбира се много подаръци. Още от началото на събитието Радостна обеща на всеки, че ще си тръгне с поне 10 нови запознанства и така и стана. Освен, че се срещнах с стари приятели, се запознах с много хора и определено препоръчвам такива събития за запознанства с нови хора, с нови брандове и възможност за повече работа. Последите ме, ако искате да бъдете част от вълнуващия живот на една блондинка. Чао!